Ще гледаме ли скоро сериал с запазената марка на Междузвездни войни? Защо продуцентът на култовата поредица игрални филми е на посещение у нас? Това ще попитам сега самия Рик Маккалъм, който е при мен в студиото. Здравейте и добре дошли. Добро утро. Благодаря ви. Първо, защо сте у нас и колко време ще останете тук? Били сте в България през 92 и 99, това е третото ви посещение. Тук съм и търся локации за филм, който смятам да направя през октомври. Кандидатствахме в фонда за Националния филмотечен фонд и очакваме да чуем на края на май дали са ни одобрили. Правим много вълнуващ филм. Това е копродукция между Чехия, Латвия, Полша и България. И смятаме да снимаме октомври и ноември в България. Така че много се радвам, че съм тук. Бихте ли издали повече за тази продукция? Could you tell me some more, please, about this production? Yes, it's a very interesting, very controversial subject. Много интересна, много противоречива тема е това. About 5 young boys. За 5 малки момчета, млади младежи. Between the ages of 17 and 19. Между 17 и 19 години. Who try and fight for their freedom. Които се борят за свобода. Under communism. При комунизма. Particularly under Stalinism. Особено по-точно под сталинизма. During the Cold War in 1953. По време на студената война през 1953. And it's controversial because they killed a lot of people. И е противоречиво, защото те всъщност убиват много хора. Especially collaborators. Особено сътрудничили на нацизма. And they were given a very secret message to deliver to the Americans. И те получават мисия да изпратят едно тайно послание на американците. By the Czech underground. От чешката съпротива. And when they escaped the Czech Republic. И когато избягват от Чехия, they were chased by 28,000 са преследвани от 28 000 съветски войници. And it was the largest single manhunt in Това е history. най-големия единичен лов за хора в историята. Two of them didn't make it. Двама от тях не успяват, They were убиват caught ги, and executed. хващат ги и ги But екзекутират, three of them но останалите трима did make it. успяват. And unfortunately they За could, съжаление, the Americans never did invade. американците не успяват да завладеят, Like we normally do. както We say we're going to обикновено help ние people, but правим, we never ние do. спасяваме хората. But it's a very interesting Но много story интересна история. that almost all Почти Soviet bloc countries can identify with. Целият съветски блок може да се идентифицира с тази история. Какви ще са мащабите на този проект и работата ви по него означава ли, че вие така вече се фокусирате върху Европа? Yes, I'm primarily В interested in момента се making интересувам да правя European films европейско кино, that can't compete with America, което да може да се конкурира с but американското, that can compete in Europe. но да може да се конкурира и в Европа. And especially here in Bulgaria, where there's a Особено developing в film България, industry където има развиваща се киноиндустрия with a lot of real с talent. много добри талантливи хора. None of us, as Никой от нас, that come from Europe, които сме от all Европа, the countries are too small всички страни са твърде малки, to finance a big за да movie. могат да финансират голям кинопроект. So we're all Така че dependent on всички co-productions зависим от копродукциите and и partnerships. партньорства. So that's why we're here. Затова съм тук. So we're very excited И about много се вълнувам. making the Какви film. са шансовете за бурното развитие на европейската киноиндустрия и за това тя да стане основен конкурент на тази в Америка? I don't think you can compete Не against вярвам да US, успеете да се състезавате с американците, but I think you can но compete in предполагам, че Europe. може да се конкурирате в Европа. The films have to be technically Филмите трябва технически as good as any да American бъдат също film. така добри, както всеки американски филм. They have to be bold, Трябва да бъдат ярки, provocative, провокативни, daring, смели and controversial. и противоречиви. They have to be electric. They Трябва have да to be бъдат cinema. натоварени с електричество, трябва да са кинаджийски. All people from all Така over че Europe can всички identify хора with. от цяла Европа да се идентифицират с тях. And that's the challenge for И all of това us. е предизвикателството за всички нас. It's the challenge for Bulgarian Това е filmmakers, предизвикателство за българските Czech filmmakers, кинодейци, за чешките кинодейци, filmmakers from all over за Europe. кинаджиите от цяла Европа.
Because we have our own stories to си имаме наши истории, които да разкажем. We can't make Iron Man 3 да направим Железен човек 3 или 4, но имаме важни неща, които можем да кажем. And we have specific historical things that we want to say. Специфични исторически истории, които искаме да кажем. The trick is to make them entertaining. И номерът е да ги направиш развлекателни. And make them well enough. И да ги направиш достатъчно добре. That you can get people to leave their homes and go see them. Да накараш хората да излязат от домовете си и да отидат да ги видят. Вие може би току-що описахте някои от характеристиките на култовата поредица Междузвездни войни. Бихте ли ни казали дали ще има скоро сериал под знак Междузвездни войни? Определено ще има нова серия от филми. Телевизионни не съм сигурен за това. Но филмите ще бъдат направени. Първият филм 2015 ще излезе. Не с Джордж и с мен. Това ще бъде филм на Дисни. Но ние с много нетърпение чакаме да го видим. Какво ще бъде усещането ви, като го видите отстрани? Аз съм много развълнуван. Много съм развълнуван от директор, от режисьора. Смятам, че време да се прехвърли щафетата някой друг. А каква всъщност е рецептата за успех на Междузвездни войни според вас? Цяло едно поколение всъщност израсна с тези филми. Това е много специален момент в моя живот. Аз бях на 25 години. Nothing is more gratifying. Нищо не е по-благодарно when you make a film that a billion people can see. От това да направиш филм, който милиард хора са го видели. And nothing's worse when you make a film. Нищо не е толкова зле от това да направиш филм и никой да не иска да го види. So it's a very special moment in my life. Така че много специален момент в моя живот. For George and myself. За Джордж и за мен. We were able to influence. Успяхме да повлияем, буквално да повлияем на стотици милиони деца. And that's very gratifying. Това е страхотно възнаграждение. С какво се занимава днес Джордж Лукас? What is George Lucas doing now? He is reassessing his life. Той преоценява живота си, преосмисля живота си. And I think what he wants to do now is make much more experimental films. Да прави експериментални филми. And smaller films. По-малки филми. Films that are individual, that are more closely resemble the films that he made when he first started as a приличат на филмите, които е правил като студент. Дисни и Лукас обединиха усилия. Какъв е резултатът от техните общи проекти? Disney actually bought Lucasfilm. Дисни всъщност купи Lucasfilm. So they're basically in charge of the the Star Wars franchise. С Лукас и с Star Wars, с франчайза Star Wars. And we basically retired from it. Ние всъщност се пенсионирахме от този проект. And there's a very great group of young people. Сега има огромна група млади хора, who are going to take it over, които ще поемат нататък. And take it to the next и ще изведат проекта на ново ниво. Според вас отминава ли времето на суперпродукциите? Въобще какво е развитието на киноиндустрията в следващите няколко години? What the super production are going to be in the next few years? In terms of film? In terms of how they're going to look like, the super productions in film. You mean Star Wars or altogether? In general. In general? I think we're kind of going through an evolutionary process. Минаваме през един еволюционен процес на създаване на кино. We're experimenting with 3D. Ние експериментираме с 3D. With high film rates. С висока резолюция. Different sound techniques. С различни звукови техники. So unfortunately, there's a corporatization of filmmaking in the United States. Корпоратизиране на кинопроизводството в Съединените щати. So you're getting prequels and sequels. Така че sequels, films that just follow the same story over and over again. Правят се продължения
на един филм. Много продължения. And the risks get greater because the costs are so high. Понеже цената е много висока за производството на суперпродукция. And the marketing costs are so high. И маркетинговите разходи са много високи. And the audience is very limited to a young audience. А пък аудиторията е съсредоточена върху младите зрители, who wants to see bigger които explosions, искат да видят по-големи експлозии, bigger films. По-големи филми. But there's also a growing audience. Но има и нарастваща аудитория, that's older, която е по-възрастна, that doesn't want to see those kind of films която anymore. не иска да гледа повече такива филми. They want to see more personal cinema. Те искат да видят повече лични филми. And the trick is trying to figure out a way to entertain them. И номерът е да разбереш как можеш да ги забавляваш тези хора. By dealing with difficult subjects. Като се занимаваш с различни теми, that American films can no longer do. Нещо, което американските филми вече не могат да правят. А европейските могат. How about European? Well, no, that's I believe that European films have to do that to be able to compete. Аз смятам, че за това европейските филми и за това съм тук, че биха могли да се конкурират. Like the project you're doing now. Absolutely. Точно така. I hope. Надявам се. Как повлия кризата на киноиндустрията в световен мащаб, може би, когато говорим за Америка? It's a total disaster. I mean, there's no point пълна катастрофа. Няма какво да говорим. За това е толкова важно сега. Everybody collaborates with each other. Всеки да работи заедно с другия, Because, да има again, сътрудничество. No country has enough Нито money една страна не разполага с достатъчно средства on its own to make a film. Самостоятелно да направи филм. So we need to have така these че ние incredible strong relationships with да other правим countries. много силни връзки с другите страни. And that's part of one of the things that I'm here for. Това е една от причините да съм тук. To try and explain да that this се is an опитам important да film. обясня, че това е важен филм. And we need to have a и co-production че трябва да направим копродукция, that is good for Bulgaria, която да е добра за България and great for the film. и страхотна за филма. Какви са предимствата на България като снимачен терен? Успяхте ли вече да проучите нещата? Две неща станаха. Първо, локациите до сега не са виждани. Българските локации в Европа не са познати. There's a fantastic new studio. Има страхотно ново студио. There are lots of props, има weapons, costumes. Много декори, много костюми. But most importantly, но най-важното е, че има film crew, ново поколение кинаджии, that is learning to express itself, които са се научили да се изразяват със средствата на киното по много динамичен начин. And that's very exciting. И това е чудесно. Как ви се стори България след повече от 10 години от последното ви посещение у нас? I cannot believe the changes. Не мога да повярвам на промените, които видях. But I mean, it suffers the same as all of the countries in Central and Eastern Europe. Това се случва в цяла Централна и Източна Европа. Financial crisis, финансова криза, въпреки финансовата криза, въпреки корупцията. That's not a Bulgarian thing. Не е само българска черта. Това е нещо, което се открива в цяла Източна Европа. Така че има проблеми за всеки в Европа в момента. В сравнение с 1992 година, началото на промените, имате ли спомени от тогава? Денонощно си спомням. Невероятна промяна. Като деня и нощта. Дори като карам с колата до студиото, като дойдох с колата, беше невероятно да видя всички нови сгради, цялото строителство. Невероятно. Много ви благодаря за това гостуване.